25 години. Време за рестарт. Искахте ги, имате ги. Зона за поздрави с телефонни номера за обаждания от чужбина. Ако сте в Великобритания, Испания, Нидерландия, Германия или Белгия, вече можете да поздравите любимите си хора в ефира на Фен ТВ. Свържете се на живо в предаването Зона за поздрави от чужбина. За Великобритания 0911 61 35 820, Германия 0900 300 11 55, Нидерландия 090 90 601, Испания 80 74 03 103, Белгия 0907 433 11. Фен ТВ. Твоята музика. Луксозно ново строителство от Мачмор. Откри своя нов просторен дом на Мачмор EU.